Здравейте на всички! Нека отново започна с благодарности към колегите, които ме подкрепиха и към тези, които предложиха интересни нови теми за бъдещи епизоди. През миналата седмица успях да помогна на точно 3 колеги, диджеи. На Цветан Иванчев със здраве да ползва новия пулт. Пламен Радев Паци да не спира да миксира с трактор лиценза, а Йордан Пенков от Сливен да бачка с кеф с XP двойката, която съм сигурен, че ще му служи вярно. Днес засягаме една от темите по ваша идея. И то доста гореща тема – изкуственият интелект. Днес живеем във време, в което AI не е бъдеще, той е настояще. И вместо да го гледаме с подозрение или страх, можем да го използваме като инструмент, който издига работата ни на друго ниво. Но, и тук идва важното но. Той може да бъде и пръта в колелата за изключително много хора. За сценаристи, фотографи, видеооператори, музиканти, диджеи. Списъкът е дълъг. Преди обаче да се потопим в темата за AI, нека само за момент да се отклоним. Защото има един слон в стаята, когото не можем да игнорираме. Слона в стаята в България, това е самият диджей. Той може да бъде центъра на събитието, човека с главно Ч, но понякога е и центъра на проблема. Най-вече заради образованието, възпитанието или интелекта му. Или в по-тъжните случаи заради липсата и на трите. Ще ви дам конкретен пример от реален коментар под едно от последните ми видеа. Той пуска само селендурска музика, демек чалга, чалгар и така нататък. Да, насочен бе към мен. Друг коментар. Абе, папагал и така нататък. Първо, плюят по мен и нещо мое, което продавам. Когато аз го направя към тях и тяхна стока, ставам папагал. Чудесно. Можем да плюем, ама по нас не. Как да го наречем това? Няма да споменавам имена, защото за разлика от тях, аз имам по-добра от тяхната култура и възпитание, а някои от въпросните господа вече са изключени от диджейската група за просташкото си държание. Българската диджей общност бе организирана и създадена от мой колега и мен и тя има за цел само единствено да сближава, а не да разделя и разединява. И хора с различни виждания и деградивно поведение просто не са добре дошли в нея. На въпросните хори са жалки. Искам да им кажа следното. Мили мои хора, да, вие дето, във вас няма нищо човечно, нищо, което да заслужава уважение, а се очаква да сте центъра на музикалното събитие. Ако вие не сте добри хора, как ще сте добри в работата, която се очаква да свършите? Отговорът е няма как. Обидните квалификации ли са това, с което се гордеете? Думи като емпатия никога няма да бъдат във вашия речник, защото просто не сте дорасли за тях. Ограмотете се и накрая разберете как комуникират хората по света и че това нагло и тип мутренско поведение от селска вечеринка и сърдит поглед бе маниер през 90-те, а не от днес. И пак към вас, интересното в случая е, че точно чалгата е жанрът, който аз лично не харесвам, не познавам и съзнателно избягвам. Но ако 80% от аудиторията иска и очаква от мен точно и само това, нямам никакъв проблем или скруполи да я пусна. Защото на мен ми се плаща хората да танцуват и да се забавляват, а не да стоя зад пулта и да се любувам на собствения си вкус. Лично аз харесвам да слушам Джордж Бенсън, Александър О'Нил, Биби Кинг, Ерик Бенет, Гебриел, Тимбаланд, Tower of Power и много други изпълнители, но означава ли това, че публиката трябва да ги слуша цяла вечер? Не. Защото тази музика първо не е за ширпотреба, а когато имате много хора на едно място, ширпотребата трябва да е водещият ви принцип и обеца на ухото, не личният ви вкус. Първо има събитие, има и очаквания. Професионализмът означава да намериш баланса между вкус, култура и реалност. Второ, думата селендурска обикновено не описва музика. Тя описва предразсъдък. Дори в рамките на чалгата спокойно можем да разграничим поне 3-4 сегмента подобни епитети, от селендурска до балканска или дори по-културна чалга. Когато някой не може да аргументира музикален вкус, той залепва етикет. Това не е критика, а емоционална реакция. Музиката не е снобизъм. Тя е комуникация. Много лесно е да критикуваш отстрани. Много по-трудно е да застанеш зад пулта и да поемаш отговорност за 200, 500 или 1000 души и да ги държиш в емоция с часове. Градивна критика, винаги съм отворен за нея, но празни квалификации от хора, които не познават мен, нито селекцията ми, нито контекста на даденото събитие, това не е мнение, това е шум. Каква е целта?
Нямам и най-малка представа. За какво е тази конфронтация? Също нямам идея. И какво хубаво би излезло от това? Ще ви кажа. Абсолютно нищо. И в унисон с казаното, диджей Джеси Джеф казва: най-големият червен флаг е когато диджея пуска за себе си, а не за хората. Запишете си го. Давайте, дарявайте. Не пари, а позитивизъм, усмивки и човечност. Това правят истинските диджеи. Останалите, онези вечно сърдити старчета, мранкалници, които може да са и по на 20 години, оправдават съществуването си с безсмислените коментари, от които не следва нищо добро и нищо градивно. Ще ви дам и друг израз на мой приятел и колега от Франкфурт, който казва следното. Когато започнат диджеите да те плюят, значи си на прав път. Считай, че си успял. Завистта е тотално разрушително качество, от което БГ диджея трудно може да избяга, за голямо съжаление. И с това, обратно към темата AI и диджейската професия. Работата на диджея е да усеща хората, да усеща енергията, да създава атмосфера, да разказва история. И точно тук изкуственият интелект може да ви бъде безценен помощник. Подготовка и музикална селекция. Той може да анализира огромни музикални библиотеки за секунди. BPM, тоналност, енергийно ниво, структура. Това ни позволява да изграждаме по-плавни сетове, да откриваме различни тракове, които иначе бихме пропуснали, и да създаваме умни плейлисти спрямо вида на събитието – сватба, клуб, корпоративно парти или пък фестивал. Анализ на публика и тенденции. Чрез анализ на различни трендове в платформи като Spotify или TikTok можем да разберем какво набира скорост, кои песни резонират с различните възрастови групи и какво би работило за конкретната аудитория. Това от своя страна не означава да следваш сляпо алгоритъма, означава да имаш повече информация, преди да вземеш решение. Продукция и ремикси. Софтуери като Ableton, Serato, Recordbox, Virtual DJ, DJ Pro и други вече интегрират AI функции, Stem Separation, автоматичен Key Detection, интелигентно темпо напасване. Това означава, че можем да правим машъпи и ремикси в реално време, да бъдем по-гъвкави и по-креативни по време на самото участие. Маркетинг и личен бранд. AI може да помогне с съдържание за социални мрежи, описание на събития, визуална идентичност, анализ на ангажираност. В свят, който диджеят е едновременно артист, бранд и предприемач, това си е огромно предимство. Важното обаче е едно. AI не заменя диджея, не усеща дансинга, не вижда кога публиката е на ръба и чака следващия обрат. Това го прави само човека зад пулта. AI е инструмент, както миксерът, както плеерът. Душата остава човешка. Но нека говорим и за рисковете. Обезценяването на труда. Днес всеки може да генерира трак за минути. AI може да създаде бит, мелодия, вокал, дори цял аранжамент. Огромен обем съдържание, но не непременно качествено. Когато музиката се произвежда масово и автоматично, стойността на труда пада. Продуценти, композитори, текстописци, хора инвестирали години в развитие се оказват конкурирани от алгоритъм, работещ за секунди. Проблемът не е в технологията, а в това, че пазарът започва да цени бързината повече от качеството и дълбочината на музиката. Загуба на автентичност. Изкуственият интелект може да имитира стил, може да звучи като даден артист, но не може да преживява, а музиката е отражение на опит, болка, еуфория, култура, момент. Алгоритъмът анализира модели, не чувства. Когато консумираме прекалено много генерирано съдържание, рискуваме музиката да стане перфектно балансирана, перфектно мастерирана и напълно лишена от онази човешка несъвършенност, която всъщност я прави жива. Етични и правни проблеми. AI моделите се обучават върху вече съществуваща музика, включително на артисти, които не са дали съгласие. Вече имаме случаи на песни, имитиращи гласовете на Дрейк или на The Weeknd, и то без тяхно разрешение. Кой притежава авторските права? Кой носи отговорност? Къде се намира границата между вдъхновението и кражбата? Технологията изпреварва закона. В музиката това може да доведе до истински хаос. Пренасищане и шум. Spotify вече е претоварен с милиони тракове. Ако AI започне да генерира музика в индустриален мащаб, което всъщност вече се случва и то от доста време насам, навлизаме в свят на пълно свръхнасищане. А парадоксът е жесток.
Колкото повече музика има, толкова по-трудно е за истинските артисти да изпъкнат и диджеите пък да намерят готина музика. Риск за диджей културата. Изкуственият интелект вече може да миксира автоматично, да прави симлес преходи, да анализира енергията на плейлист. Дори скоро, най-вероятно ще има роботи-диджеи по подобие на тези, които сервират храна в някои заведения. Ако диджеят просто натиска плей и оставя алгоритъма да работи, професията губи смисъл. Разликата между диджей и автоматичен плеер е изборът, интуицията, рискът. Моментното решение. Ако се облегнем изцяло на машините, ставаме едни оператори на софтуер, не артисти. И да обобщим. Истината е някъде по средата, както винаги. AI не е враг, но не е и спасител. Той е инструмент и като всеки такъв може да бъде използван умно или мързеливо. Ако го използваме за анализ, оптимизация и техническа помощ, ни прави по-добри. Ако го използваме за заместване на творчеството, копиране на стилове и масово производство, без никаква идея и труд от наша страна, то той размива стойността на музиката. За финал, музиката винаги е била човешка територия. Технологиите се менят от винил към CD, към диджитал, към стриминг, но едно нещо остава – емоцията. Изкуственият интелект може да изчисли много неща, но не може да преживее разбито сърце. Не може да усети публиката, не може да поеме отговорност за сцената. И точно там е нашата сила. От мен Николай, чао и до скоро!